Любашкия, до мен е Ники Николов и причината, поради която днес съм си разковал половината джип, е заради този телевизор на Sony. Не знам колко се вижда, но е тясно. Тясно, джипа е голям, а е тясно. Да, джипа е огромен, а отзад е тясно. Телевизорът е на Sony и интересното за него, първо да кажа, че не съм чел нито характеристики, нито нищо. Всичко ще го правим на момента. Телевизорът 4K, което не е особено голяма изненада в днешно време, но готиното е, че е с Android операционна система, което не се среща много често. Преди няколко дни бях на официалното представяне на този модел и още два за България. И в общи линии това, което можете да правите на телевизора, е доста готино. Определено има някои неща, които са безмислени, като например някои игри, които все едно ме връщат около 15 на години назад във времето. Но като цяло всичко останало, което поддържа един смарт телевизор, тези го имат. Хубавото също така е, че телевизорът работи по такъв начин, че дори да му подадете сигнал, който да не е 4K, той може да го преобразува и отново картината, която гледате, да бъде в 4K формат. Това като real-time рендеринг ли ще да бъде? Ами не знам точно какво е. Истината е, че ако държите на някакво супер качество, след тази обработка на сигнала, не бих казал, че нещата са на супер така високо ниво. Просто защото, не знам, не съм специалист по телевизори, но при положение, че му подавате сигнал, който не е 4K, едва ли крайният резултат ще е някакъв главозамайващ. Но за тази цел сме приготвили филма Хобит, битката на 5-те армии, който е с възможно най-високото качество, което можах да намеря, за да видим наистина каква картина ще успеем да изкараме от него. Това е, сега отиваме да вземем още един колега, Радо. Познавате го, Радо. Той ще седи в багажника с катан 3-4. Радо отзад ще се вози на ролери, направо ще го дърпаме, просто защото няма място. Познавате го, той е нашия звуков редактор и някой от последните ни най-големи клипове ги е обработвал. Mixed by DJ Jose. Let's go! Кажете за Еле! Асансьорно селфи. Асансьорно селфи. Много са модерни, особено с телевизор са още по-модерни. Ага. Момчета, една успивка? Ето тук прочетете какво са написали хората. Да. Да бе, отдолу трябва да се включат щипите. Гениално решение. Просто радвам се, че съм заобиколен от толкова разумно мислещи хора. Да, много лошо. Бе, как трябва?
направих HDMI. В крайна сметка, след като обиколихме цяла София, отново, имаме Sony PlayStation 3 Плюс HDMI кабел. плюс HDMI кабел, който също забравихме. Радо, само да се върнем на звука, искаш да кажеш нещо. Всички тези съкръщения тук, които са Dolby Digital и така нататък, какво ще рече това? Това са различни стандарти, без да изпадаме в различни подробности. Значи телевизора, вързан с PlayStation 3, поддържа Dolby Digital. Тези са еднакви, това са среди, това са високи. И Има два буфера. Значи това изглежда да е... Само да покажем и буферите, ето това е буфера. Така, следващото нещо, което ви предлагам да тестваме, или поне това, което на мен ще ми е най-интересно, е видеото, което направихме с Ники, което е в 4K. Въпросът е каква е паролата на правията. Това струва 6 бона ли? Да. Какво е това? Долара. Това е 10 000 лева. Това. Кажи... Това е толкова тежко. След като изчетахме 1 тон Paperwork. бележки, как да се борави с този телевизор, нищо това не ни помогна и съвсем случайно открихме как да ги свържем и сега ще свържа телефона автоматично и вече сме джаза, което много ми харесва, че като направя това... Това вече е яко. Това е яко. Това е мега. Любо и също е в кадър, както и ние двамата. Селфи. Да, направи си селфи как те дават по телевизора. Клик! Така, след още 2 часа ровене, в които така или иначе не успяхме да свържем Sony-то на Ники. Sony с Sony не се харесаха. Sony с Sony нещо не се харесаха, но пък за сметка на това Радо успя да си свърже iPhone-а. Който е Който- предпоследно. Да, което ми е рачка почти. Който е антика. Пълна антика. И успя да се свържи и сега ще гледаме едно клипче. I want you to breathe me. Let me be your air. Let me roam your body free. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? Добре, кажи какво ще гледаме сега? Сега ще гледаме едно мюзик видео, което аз съм монтирал на Лазар Кисьов, режисьор е Доби Николов. Гледаме го, защото е 4K и е снимано с Red Epic. Това, което слушахме до сега в YouTube, всъщност беше без никакви допълнителни софтуерни настройки върху звука. Това си бяха чисто тонколоните, както звучаха, пълнеха цялата стая, зала, както и да го... Да, тя стаята като цяло е доста голяма. Добре, а сега какво ще направиш? Сега бих искал да пробвам с някакви други настройки как биха изкривили аудиото, но за мен това звучеше достатъчно чисто. Звука беше хем чист и хем мек едновременно. Добре, време е малко да разцъкаме PlayStation-а. Нашите двама геймери.
Аре, избери с коя. Тая? Цъкни. Кое? Още веднъж. Хикса. Окей. Праси мустанги на търто човек. Прав клас. Айде, ни работи пирачката. Гола. Моето по принцип не работи, там само казвам. След като разцъкахме някои от най-готините игри, които Радо беше донесъл, сега е време да изгледаме един филм. Този, който избрах, е Хобит, битката на 5-те армии. Един от най-интересните, поне, които аз съм гледал в последно време, като с това целим да придобием максимално добра представа за качеството на картината и звука, когато гледате филми, което е едно от най-често срещаните неща, които хората правят на телевизора. Тъй, че предлагам да почваме. I will not hide behind a wall of stone while others fight our battles for us! Добре, предлагам да кажем нашите финални думи за този модел на Sony. Лично за мен, може би, категориите да са две. Едната да бъде за качество на картината, другата качество на звука. По принцип, телевизорът работи с Android операционна система, за която не казахме особено много. В общи линии, нещата, които можете да правите с него, до голяма степен се припокриват с нещата, които можете да правите и с някои от другите модели смарт телевизори, които може да намерите на пазара. Интересното при него е, че въпреки че това също го има при другите модели, можете да си споделяте картината, която е на телефона ви. Също така, това, което правите по самия телефон, също може да се прехвърли на телевизора, което е доста готино. Аз поне до сега не го бях срещал в други модели, може да го има. По принцип, ако работите с документи и искате да си прегледате някоя таблица или нещо подобно, сега не знам колко хора, честно казвам, ще го направят това нещо, но е хубаво като функционалност, че го има. Беше интересно. Да, беше интересно. Телевизорът поддържа и игри. За тях също не споменахме. Тези, които са си в маркетплейса, който е на телевизора, не такива, които можете да играете от външни конзоли. По принцип, самите игри са хубави. Нещо друго интересно, което ще намерите в комплекта на този телевизор, е уникалното дистанционно, което е в Ники. То е с жестове, може да работи, да, с тъч. И също така има микрофон, на който можете да говорите и да търсите различна информация в интернет. В Google. Да, основно. Даже на български. Той е в Google. Да. По подразбиране, между другото, е настроено на български да търси, така че да знаете, ако искате на английски, трябва в настройките някъде. Да, някои от резултатите, които получавате, по някой път са доста смешни. Няма да казвам никакви резултати получихме на някои търсения в Google, но това дистанционно замества. Да, замества. Абсолютно това дистанционно. Разликата е просто огромна. Защото аз тук, примерно, се губя. Единственото, което ми харесва, е, че има Netflix and Chill и нали ще можете да си... Да, това вече всички знаят в интернет за това Netflix and Chill. Тук нататък предлагам Радо, като нашият звукоспециалист, да каже какви са му неговите впечатления от качеството на звука. В принцип телевизорът е малко по-различен на фона на останалите с тези колонки, които са изнесени отпред. Поне другите телевизори, които се продават, може би малко от тях предлагат такъв дизайн. Какви са твоите впечатления? Много интересна звукова конфигурация. Всъщност нарича се Front Surround. Има subwoofer отзад, всъщност разделен на това. Много добре миксира 5:1 материали всъщност. Гледахме част от филми тук и всъщност трябваше да пратим 5:1 звук, който самия телевизор да реши как да се миксира. Какво да направи с централния канал, какво да направи с subwoofера, какво да направи с тези канали, които са за отзад. И също цялото преживяване беше доста добре. За мен това е дефиницията на смарт телевизор. Не е толкова за апликациите, които може да цъкаш игрите и така нататък, по-скоро сам да си намира
правилните настройки за всичко и да не се занимаваш да търсиш сега тук това за кое беше, онова за кое беше. Иначе моите впечатления като човек, който в смисъл технически не мога да обясня звуковите качества на самия телевизор, за мен специално беше наистина много готино. Определено до сега не съм тествал телевизор, който да има такова качество на звука и филма, който гледахме. Така може и силно да звучи, но до някаква степен все едно си в киното. Може би и самата зала, която сме в момента, защото наистина е доста голяма и празна, има някакво значение. Ако го гледате в къщи, примерно в хола, където имате мебели или примерно е по-малък хола ви, защото телевизорът е доста голям, съмнявам се, че ще стане за всяко жилище. Аз бих казал между другото, че с този телевизор от всички тези системи за домашно кино с 5-10 колони са абсолютно излишни. Да, наистина. Толкова добре се разпръскват звука и цялата стая. Единственото, което ми липсваше, беше звук, който се чува отзад, но все пак за предни говорители, които са като за телевизор. Front Surround, така казват от Sony, че се нарича технологията им Front Surround. Между другото, аз разцъках пък настройките на картината, докато ви бяхте за HDMI кабел. Да. Може да си конфигурирате както си искате картината, бялото да е по-бяло, по-мръсно бяло, по-жълтеникаво, черното да е по-слабо, по-силно. И общо взето, аз съм почти сигурен, че мога да обработвам снимки на този телевизор. Да, може би, ако имаш парите да си го позволиш, може и да не съм прав. Това може да си го проверите вече в различните верига магазини, но това, което знам, модел, който тествахме ние, е около 6000 лева, което не е най-евтиният телевизор на пазара, не е най-скъпия, който можете да си купите. Определено може би няма да е по джоба на абсолютно всеки българин, но за тези от вас, които имате финансовите възможности, може би топ 3 в момента телевизори, които можете да си купите, които да са 55 инча и да предлагат 4К резолюция. И да имате вградено домашно кино, като звук. Нищо не казахме всъщност за 3D функционалността. Да, ние разцъкахме някои от игрите, които ти беше донесъл, бяха на 3D. Аз като един виден не геймър ще ви оставя тук вие да кажете. На мен ми хареса 3D-то, че не ме заболяха очите и главата. И 3D-то е в дълбочина. Да, тоест, това е интересното. Самия кадър е пред вас и е в дълбочина самото 3D, а не обратното. Аз доколкото бях чел, обратното може да води до главоболие, но може и да греша. Иначе като качество на картината, според мен е наистина доста добре. Аз честно казвам нямам абсолютно никакви забележки. Специално на филма, тук вече си зависи от настройката, която ще си направите. Може да си го настроите така, че цветовете да не са особено реални, но пък да са така приятни за окото. Със сигурност ще трябва да ги поразцъкате малко, за да разгледате какво точно има, но аз лично някаква забележка по отношение на картината нямам. Успях най-накрая да си гледам видеото, което направихме с Ники преди време в 4K и бих казал, че изглежда доста добре. Май сме си свършили работа. Да, цветовете бяха уникални и резкостта беше уникална за 4K. Аз за първ телефон. За първ път си гледах видеоклип на 4K, който съм монтирал, защото аз като го монтирах не съм го виждал на 4K. То при нас беше същото, ние също го монтирахме на Важното е да си го представяте, че на 4K в главата. Да. Добре, нека да си изберем по една функция в целия комплект, така да го кажем, който идва от Sony, която ни е направила най-добро впечатление. Радо, ти си първи. Аз бих казал за звука, много ми хареса една функция за нощен режим. Тоест като си стоиш късно вечерта, кажем към 2 часа, искаш да слушаш пак през телевизора, пак през тонковете, без слушалки, просто пуска компресия върху сигнала и винаги всичко е усилено, дори да е на много тихо ниво. Гласовете се разбират идеално, това ми хареса много. Това за определен тип съдържание, може би ще... На мен много ме дразни, защото когато си пусна филм вечерно време, ставаш поне 55 пъти, примерно ако си го пускаш на компютъра, нямаш бъдеш на клавиатура да нагласиш звука, защото повечето филми гласа е тих, обаче като дойдат ефектите, ако прави Майкъл Бей и гърнат. Там това е... На тебе кой ти хареса?
дистанционно. Дистанционно. Ти не спираш да си го държиш. Да, това дистанционно ми хареса много, защото аз обичам да си управлявам живота wireless и... Да, пак натисна нещо, което не трябва. Магическа пръчка. Добре, ами на мене, може би тук ще се повторя с Радо, айде няма да избирам звука. Аз ще се спра на картината и определено би ме накарало, ако имах пари, да си го купя. Даже два, И да един в банята. Да, може би ще трябва да изкъртя стената и да влезна в комшията, за да мога да гледам нормално. Така станеш по-близък с съседите, ще гледат домашно кино. Абсолютно. Да. Телевизорът на Sony сближава хората. Да, ето това Особено е слоган на новия слоган на Sony. Ако живеете в малка панелка, телевизорът на Sony ще ви сближи с вашите съседи. Да. Така ли ще свърши? Mixed by DJ Jose. Само не ми снимай номера на колата. Може да ми даш? На пъбът ли там отзад ме интересува? Я покажи глайдка. Това е на любо глайдка. На, Ронин. Това е Ронин за 5000 лева. Това не мога да правиш Ронин. Така е. Чакай, кажи плана. Плана, тъй като не мога да изкарам, защото и двамата сме с яки бицепси, ще го бутнем да падне и ще го изтърбушиме надолу. Гениално решение. Просто радвам се, че съм заобиколен от толкова разумно мислещи хора. Когато гледате филм, тъй че нека да започваме. Няма да ти го чете, Петъра. Защо? Не виж, че се че. А защо? Защото не мога да ти възпроизведе толкова голям файл. Аз това ти казах с нощи още.